Добро утро. Какво прекрасно добро утро. Как са моите скъпи днес? Мисля, че и двамата са малко сънени. Не Рита днес. Добре. Все пак донесох изненада. Каква е тя? Отвори я. Скъпи, те са прекрасни. Прочети картичката. За да направиш първите си стъпки в света, татко. Взех ги в този цвят, тъй като не искаме да знаем пола. Прекрасни са. Между другото, записах ултразвук за този следобед. Чудесно, в колко часа? В 5. Добре, ще се срещнем там след работа. Скъпа, успокой се. Но как да се успокоя? Бебето все още е в мен, дори да е мъртво. Осъзнаваш ли това? Разбира се, че осъзнавам, Ани, разбирам. Разбираш ме? Ти си мъж. Никога няма да разбереш какво означава това. Слушай, лекарят каза, че не трябва да се притесняваме. Ние сме млади, ти си млада. Ще имаме и други шансове да бъдем родители. А ти един ден ще бъдеш страхотна майка. Не искам да опитвам отново. Двамата никога няма да имаме бебе. Ана, моля те, не крещи, опитай се да се успокоиш. Нима не разбираш, че това е просто болката, която говори и не го правиш ти. Следващата седмица ще трябва да направя кюретаж. Ще изкубнат плода от тялото ми. Задъхвам се, като си помисля за това. Имаш ли представа какво означава това за една жена? Аз нямам... Просто това е. Тогава млъкни. Скъпа, добре ли си? Почти те е блъсна кола. Добре ли си? Да. О, Боже, Джорджия. Джорджия, скъпа, как си? Просто хващах топката. Благодаря ви, госпожо, че я спасихте. Няма за какво, няма за какво. Но как се казваш? Името ми е Джорджия. Аз съм Ана. Искаш ли да играеш на топка с мен? Слушай, бабо Джорджия, сега трябва да благодариш на тази дама, че ти е спасила живота. Вижте, това беше инстинктивен жест. Дори не осъзнавах. Сигурна съм, че си прекрасна, внимателна майка. Не съвсем. Не мисля, че някога ще имам деца. Скъпа, ако промениш решението си, ще бъдеш прекрасна майка. Хайде, Джорджия, да се приберем вкъщи, скъпа. Довиждане. Довиждане. О, колко е хубаво, че сега ще играем с останалите. И така кралицата спасява живота на малката принцеса Джорджия. Също успя да се върне към живота. Но тогава, в крайна сметка, Джорджия спаси живота на кралицата. Да. Бих казала, че го е направила. Момичета, хайде, закуската е готова! Хайде! Авторски книги? Кой би си помислил? Да. Как се чувстваш? Добре. Рита ли бебето? Не, но не се притеснявам. Сигурно е заспала. Също и защото този път вече съм си избрала име. Избрала си? Да. Ще се казва Джорджия. Достатъчно справедливо. Повечето от историите в нашите видеоклипове са вдъхновени от действителни събития. И ако и вие имате такава, можем да почерпим вдъхновение за следващите видеоклипове.